123, Мария Георгиева на 6 години. Здрасти. Здравей. Какво ще ни кажеш сега? Това е стихотворение си учила последно. Или песничка, или стихотворение. Искаш ли мама да те подсети, как почваше? Силно, Мария. Пиши писанце. Пари ти ми казваш да си ръце. Силно. Грубто не е така. Пиши се с една